Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Няма практика еврото да се използва като паралелна валута в процеса на присъединяване към еврозоната, поясняват от Европейската централна банка. Франция мобилизира 40 000 полицаи заради безредиците, след като 17-годишно момче беше застрелено от полицаи. Ще има ли извънредна доставка на животоспасяващо лекарство за хората с миастения гравис, както обещаха от Здравното министерство? В аптечната мрежа у нас няма заместител на медикамента. Добър вечер с късните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Може ли да бъде въведено еврото като паралелна валута с лева преди влизането в еврозоната? Финансовият министър вчера съобщи, че страната ни проучва въпроса с Еврокомисията и Европейската централна банка. От общата информация на банката става ясно, че няма практика за паралелно използване на еврото преди приемането на изцяло на валутата. Днес от Европейската централна банка отговориха на БНТ кратко. Не коментираме изявления на политици. Управляващите и днес обясниха пред БНТ, че идеята с паралелната валута е да се избегне стресът в системата и всички по веригата, банки, фискални системи и търговци да посрещнат плавно смяната. Още реакции по темата събра Светозар Костадинов. От Европейската централна банка обясняват, че не е практика еврото да се използва като паралелна валута по време на процеса на присъединяване към еврозоната. Според институцията, въвеждане на еврото преди включването в монетарния съюз не отговаря на основната икономическа обосновка на икономически и паричен съюз. Заложените в договор етапи по пътя към приемане на единната европейска валута не могат да бъдат заобиколени чрез едностранното й въвеждане. Потърсихме и политическите коментари. Българското правителство е стартирало преговори с Европейската комисия и Европейската централна банка да провери възможността да се въведе паралелно еврото в България заедно с българския лев. Какво означава това нещо? В магазините ние ще имаме възможност, ще имаме две цени, да купуваме в български левове или в евро, валутата, която ние предпочитаме. Също така хората ще имат възможност да избират това дали в евро или в лева да получават своите заплати. Целта е да се покаже на българското общество, че всъщност то е ужасно лъгано от Възраждане, всичките тези опорки, че едва ли не след въвеждане на еврото в България цените в магазините ще се удвоят, пък за сметка на това заплатите ни ще намалят двойно. Идеята да има плавен преход, хората да се убедят. Разбрахме, че големите търговски вериги и банките имат първоначална готовност. Това би се случило с плавен преход, който да не доведе до стрес на финансовата система, уточнява Сабрутев. Опозицията обаче гледа скептично на идеята. Категорично против, тъй като имаме събрани 604 000 подписа за свикване на референдум, въобще дали България да влиза в еврозоната през следващите 20 години. Така че ако парламент и партиите в парламента не искат да потъпкат законите, които сами са гласували, това нещо трябва да бъде гласувано. Аз мисля, че крайно време в България да се забрани да се правят екзотични експерименти, преди да имаме точни сметки. Какви ще бъдат ефектите върху паричното обращение на България, върху депозитите, върху поведението на фирмите, тъй като подобен експеримент може да доведе до загуба на доверие в българския лев. Не знам дали има законови възможности да се направи. Трябва да проверя, защото по принцип плащането на данъците, да речем в държавата, е само в левове, така че не ми е много ясно тая му идея на Асен Василев дали може да бъде изобщо реализирана. От ГЕРБ, СДС и ДПС днес не коментираха темата.
България кани експерти и митничари от Германия, Австрия и Нидерландия да дойдат за наблюдение и да се включат в охраната на външната граница на Евросъюза с Турция. Премиерът Николай Денков отправи тези покани след разговори с федералните канцлери на Германия и на Австрия и с премиера на Нидерландия Марк Рюте. Денков е в Брюксел, където участва в срещата на върха на лидерите от Европейския съюз, където обсъждат продължаващата подкрепа за Украина и използването на конфискувани руски активи за възстановяването на страната. Българският премиер посети и щаб-квартирата на НАТО, където се срещна с генералния секретар на пакта Йенс Столтенберг. Денков потвърди ангажиментите на страната ни към НАТО и към Украина, а Столтенберг благодари на България за оказаната военна и хуманитарна помощ за Украина. Рисковете станаха много видими, когато Русия нахлу в Украина, защото беше ясно, че за първи път след Втората световна война някой в Европа е готов да наруши границите. Последните събития не променят много картината. Ние сме изложени на същия риск и най-добрият начин да намалим този риск е да помогнем на Украина, защото победата на Украина, победата в смисъл тя да възвърне териториите си, е най-добрият начин да защитим останалите страни в Европа, включително България. Относно разходите за отбрана, тази година те ще са малко под 1,9%. За следващата година сме планирали 2% и това е включено в проектобюджета за следващата година. Войната в Украина не започна през февруари миналата година, тя всъщност започна още през 2014 година. И от тогава НАТО предприе сериозни стъпки и прехвърли сериозни сили по източния фланг. Така че ние ще продължим да посрещаме всички необходимости и на срещата във Вилнюс ще бъде договорено подготвянето на нови силови структури, които да могат да реагират при необходимост, където и когато потрябва. България ще бъде компенсирана с 50-55% от стойността на всяка помощ, изпратена за Украина, заяви по време на изслушване в Народното събрание военният министър Тодор Тагарев. По време на изслушването стана ясно, че България няма да изпраща военнослужащи в Украина. Страната ни ще се включи в европейската инициатива за купуване на артилерийски боеприпаси за Киев и ще обучи на наша територия украински медици и санитари. България ще получи финансова подкрепа от Европа за внедряване на линии за производство на 155 мм снаряди, заяви министър Тагарев. Той обясни какъв е механизмът, по който страната ще се включи в инициативата за доставка на боеприпасите. България ще се присъедини към проекта за съвместно възлагане на поръчки за боеприпаси след завършване на процеса на национално съгласуване, приемане на решение на Министерския съвет и подписване на съответното проектно споразумение. Предстои подписване на споразумение с Киев за обучение на 60 военни санитари на година, посочи Тагарев. Запитан дали изтеглените от него планове за военно-мобилизационна подготовка, изготвени от служебния кабинет и тяхното преработване, означават готовност за евентуална пряка намеса в конфликта, той отговори така. Няма планове, не се дискутира, не се обсъжда и не предвиждам в обозримо бъдеще да се, необходимостта да се обсъжда участие на български войски в конфликта в Украина. Тагарев обясни, че от началото на конфликта всяка държава членка внася процент в общ европейски фонд за подпомагане, като за България той е 0,5% от брутния вътрешен продукт. Срещу този ангажимент страната бива финансово компенсирана при всяка изпратена на Киев помощ. И даде пример. Тази първа помощ е 59%, почти 60%, за следващата помощ е 55%. За това, което в момента Министерския съвет реши, там очакваме отново между 50 и 55% да бъдем компенсирани. Тагарев потвърди, че е работил за Украинското министерство на отбраната. Да, аз съм работил като съветник на Министерство на отбраната на Украина между 2005 и 2011 година, посещавайки регулярно Киев, да, и съм предавал своя опит по въпроса на планиране на отбраната и ресурсното управление и помощ как да се изгради цивилен капацитет за планиране, за да могат да работят по-гладко гражданско-военните отношения. За тази си работа от украинска страна не съм получил нито една гривна. Възраждане и левицата бяха недоволни от отговорите. Върха на сладоледа. Оказва се, че нашият министър на отбраната 6 години е бил в друга държава. Тук виждам конфликт на интереси и виждам как агенти за влияние са в нашата изпълнителна власт. Господин Тагарев, не може да не е притеснително, че сте били в украинската армия под един или друг начин. Вие не сте
министър на отбраната, а сте министър на войната. Мнозинството защити решенията на министъра и на кабинета. България предстои да бъде провооръжена на 155 мм калибър и е хубаво да имаме на наше собствено производство, за да не купуваме от чужбина, нали така? И е хубаво да може да използваме европейско финансиране, за да го създадем. Ние не плащаме нищо. Европейския съюз финансира цялото производство. Това нещо ние можем само да спечелим. От ДПС не се включиха с въпроси в изслушването на министър Тагарев. Ходът на украинската контраофанзива. Киев обяви, че постига бавни успехи при ожесточени сражения при Бахмут. От своя страна руската армия твърди, че е убила двама генерали и 50 офицери от украинските сили при скорошния удар срещу Краматорск. Според Москва, военните са били събрали в команден пункт заедно с 20 чужди наемници и съветници, които също били ликвидирани. Паралелно с това изглежда се разплита мистерията с руския генерал Сергей Суровикин, който е заместник командващ руските сили в Украина. Той не се е появявал публично от деня на метежа на Вагнер. Суровикин не се намира в следствения арест Лефорово в Москва, нито е в други места за временно задържане. Това съобщи отговорният секретар на Руската обществена комисия за наблюдение Алексей Мелников, след като Кремъл отказа да даде информация. Ескалация на напрежението във Франция, след като полицай застреля 17-годишен шофьор. Тази вечер полицаят беше обвинен в убийство. 180 души са арестувани. За овладяване на безредиците са мобилизирани 40 000 служители на реда. Напрежението се разпространи извън Париж, в големите градове като Тулуза, Лион, Лил, също в Дижон, Рен и Амиен. В Нантер майката на убитото момче поведе шествие, в което се включиха хиляди хора. Още по темата от Иво Стойкова. Качена на камион, облечена с тениска с надпис «Справедливост за Нел», майката на убитото момче застана начело на шествие в Нантер, градът, където е израснал и където намери смъртта си единственият ти син. Хиляди скандираха «Полицията убива и няма правосъдие, няма мир». Младо момче, мил, в никакъв случай не е дявол, както го определят медиите. Добре е гледан от майка си. Всички в квартала познаваме баба му. Малкият си отиде за нищо. Да, карал е без книжка, опитал е да избяга, но не трябваше да бъде убиван. Няколко часа по-рано Франция изглеждаше така. Подпалени или атакувани обществени сгради, опожарени коли, разбити магазини през втората нощ на размирици. В началото на кризисна среща президентът Емануел Макрон осъди насилието. Последните часове бяха белязани от сцени на насилие срещу полицейски участъци, но също училища, кметства, срещу институции на републиката. Тези сцени са напълно неоправдани. Опасявайки се от ескалация на насилието, властите увеличиха 4 пъти полицейското присъствие. Взех решение за мобилизация на 40 000 полицаи, от които 5 000 в района на Париж, както и значителни технически и технологични ресурси. Гневът беше провокиран от видео в социалните мрежи, за което се смята, че от стрелбата в Нантер. Местен прокурор съобщи, че 17-годишният младеж е бил известен на полицията и в миналото не е изпълнил заповед за спиране. Според показанията на полицаите, проверката във фаталната вечер е била за опасно шофиране и Найл отново не се е подчинил. Полицаят застрелял водача в гърдите почти от упор, ще бъде разследван за предумишлено убийство. Това е втората стрелба при подобни обстоятелства от началото на годината. По-рано този месец в Западна Франция полицай простреля смъртоносно 15-годишен младеж от Гвинея. 18 години след смъртта на двама младежи при опит за бягство от полицията, такива инциденти се повтарят. Всеки път са обсъждани някакви мерки и за повече строгост и ред, и за възвръщане на доверието, които като че ли до сега остават фасадни. И това, което прави впечатление, първо, че напрежението се разгаря вече и в спокойни градове, което видяхме с нощи, плаши профилът второ на метежниците, които са все по-млади. Проблеми се наблюдават и в самата полиция, която изглежда изтощена от атентати и бунтове. Председателят на Народното събрание Росен Желязков пристигна в испанския град Леон, където ще участва в глобалната конференция за отбелязване на Международния ден на парламентаризма. Форумът ще бъде открит от краля на Испания Фелипе VI. Днес на летището Желязков беше посрещнат от българската общност Леон, както повелява традицията с питка с мед, а председателят на парламента подари на българското училище книги за Левски и Ботев. Благодаря. Благодаря.
Животоспасяващо лекарство липсва в аптечната мрежа. От 2 месеца е спряна доставката на калимин за лечение на мистения гравис. Към днешна дата друг разрешен за употреба у нас аналог на медикамента няма. Анита Данева е с диагноза мистения гравис от 14 години. Заболяването засяга всички мускули в тялото, включително и тези, свързани с дишането и преглъщането. За да се чувства добре, Анита трябва да приема жизнено важния за нея медикамент 4 пъти на ден. Спирането му води до тежки последствия. Стрес, двойно виждане в преглъщането, ако имаш проблем, в говора съответно, в тялото не може да станеш от леглото и това ти помага да тялото започне да функционира по начин, по който ти е било преди това. Вносител на лекарството за България е фирма Teva Pharma EAD. На 26 май компанията е уведомила Здравното министерство, че притежателят на разрешението за употреба, фирма от Нидерландия, временно и непредвидено преустановява продажбите на медикамента у нас поради изчерпване на началните количества и невъзможност за ново производство в кратки срокове. След като имат писмо от фирмата, която им заявява, че няма да достави животоспасяващия калимин, тогава следва въпросът те защо не търсят други варианти за внос и да осигурят хората. Днес от Министерството на здравеопазването заявиха, че ще осигурят извънредна доставка на калимин. А от фирмата вносител обещаха медикаментът да бъде в аптечната мрежа на 5 или 6 юли. Муха от течове, разпадащи се лодки. В такива условия тренират гребците от клуб Черно море във Варна. Заради мизерните условия, базата си е нейкова, някои от състезателите се отказват. Сградата е общинска, а клубът може да прави само малки ремонти. От общината казаха, че в момента търсят изпълнител за по-сериозен ремонт. Около 40 деца във Варна тренират гребане в тези условия. Въпреки мухала и старите лодки, в момента състезателите са 2 пъти повече от преди 2 години. Желаящите да тренират са много повече, казва Димитър Стоименов, който проявява разбиране към родителите, които ги спират. Когато родителя дойде и види къде трябва да се остави детето, просто казва съжалявам, нали, има по-хубави бази. Базата е общинска, предоставена безвъзмездно на спортния клуб, който отговаря за дребните поправки и текущите ремонти. Общината е ремонтирала част от сградата, посочиха от общинската спортна дирекция. Това обаче не е достатъчно. Водата, която капе върху махагоновите лодки, ги унищожава и на състезание в Пловдив се стига до изключително конфузна ситуация. На старта лодка се чупи през средата. По време на самата гонка и се щупя вътре ребрата и се причупва цялата лодка. Детето финишира, здраво е, живо е, нали, за щастие на всичките нас. Финишира с гребане само на ръце, без да използва краката. Участваме на републикански състезания. Не може да, като отидем на състезания в Пловдив, да ни се смеят хората и да ни казват, че идват музея от Варна пристига. Басейнът за тренировки е на около 50 години. Повечето лодки са на същата възраст и създават проблеми и по време на тренировките. Новите технологии са навлезли много в този спорт. Ние нямаме карбонови лодки, което е, нали, жалко. Клубът и общината преговарят за купуването на 1 или 2 лодки. Има идеи за летни лагери, които да привлекат състезатели. Децата имат желание. И аз също имам желание те да се занимават с този спорт. В момента се провежда обществена поръчка за ремонт на покривната изолация, стените и таваните на гребна база Сиенейкова. Пълно обновяване обаче ще има само ако бъдат осигурени необходимите средства. Ало Космос, говори България. Всичко, което искате да питате за Вселената и не се страхувате, отговорите идват в третото издание в научно-космическия фестивал в София Тех Парк. С разговор с Международната космическа станция, интересни експерименти и демонстрации. Целта на младежкия научно-космически фестивал Ало Космос, говори България, е да даде на децата смели космически мечти. Това, което искаме в края на краищата да се случи, да има резултат. Резултата какъв ще бъде? От тук, от тази зала да тръгне следващия български астронавт, а също така от тази зала да тръгне и следващия български нобелист. Посетителите през целия ден можеха да участват в най-различни работилници и да правят експерименти в лаборатории или да се докоснат до съвременни технологии, приложими и в космос. Това, с което се занимаваме, е 3D принтиране в сферата на медицината. Можем да създаваме точни анатомични модели от различен вид полимери. Тази технология може да бъде много ценна в космоса, защото по този начин могат да бъдат възпроизвеждани човешки кости или животински кости, което е една много ценна находка, ако и когато всъщност стигнем до Марс. Възможно ли е наистина да живеем на Марс и защо трябва да изследваме червената планета, беше една от темите на Ало Космос, говори България.
Марс се оказва единственото място в Слънчевата система, където може би преди около 3 милиарда и половина години е имало извънземен живот. Планетата по това време е имала достатъчно гъста атмосфера, за да поддържа достатъчно подходяща температура и налягане, и на Марс преди толкова много години е имало течна вода. Третото издание на Космическия фестивал успя да привлече най-запалените любители на Вселената и на нейните тайни. В Испания не пропуснаха традиционните битки с вино. В град Харо, в прочутата с лузията си област Риоха, се проведоха винени състезания. В деня на светите апостоли Петър и Павел, хиляди се включиха в битките с най-различни винени оръжия. Идваш бял и си тръгваш червен, споделя един от участниците. Смята се, че корените на винената битка са в спора между Харо и близкия град Миранда де Ебро, заради собственост върху скали в района. Фиестата събира хора от цял свят. Какво време ни очаква утре, ще разберем от Павлета Терзийска. Спокойна нощ! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.